приятели, включвам се набързо за едно кратко видео. Мисля да сложа днес пинлок на тъмния визьор. Взел съм пинлока и сега ще го инсталирам. Това, което ще направя е, ето тук вече имам инсталиран пинлок. Виждам, че има една глинка на самия визьор, по която трябва да мине пинлока. Това си е оригиналният визьор и ми служи като модел, но не ми трябва да случи модел много, да. Така, за пинлока, какво знаем? Знам, че от вътрешна страна, ето тук, има издатина, която трябва да е към стъклото от вътрешната страна. Така. А от външната страна има ето тази жълта предпазна лепенка, която няма да отлепям цялата, а ще отлепя само двете краища, за да го закача, което ще, като приключи с настройката му и легне добре, тогава ще махна жълтата лепенка. И така, като начало трябва да сваля тъмния визьор. Ще го сваля и ще трябва да го почистя малко. Как се сваля? Лесно. Ето тук има палчета. Ето го. Сега махам кратката. Гледам да не го пипам много, за да чисто ето, както виждате, има една извивка, въпросната извивка, по която ще трябва да легне пинлока. Ето ги пинчетата, на които се закачва пинлока. Тук. Така, нека да го почистя. Принципно трябва да се направи с микрофибър, само че аз ще използвам този парцал. Почиствам го с все такива движения. Така. Пристъпвам към пинлока. На него ще гледам да не го пипам с пръсти, само страни. Ще го пасвам. Remove protection before use. Това е ясно. Ето тази страна е вътрешната. Ще трябва да обеля protection слоя на местата, където ще влязат пинчетата. Просто е така. Правя. Ако се вижда добре. Както и от тази страна. Ето, плетно. Леко ги прегълна. Така, пристъпвам към слагането. Той се обгъва. Обгъва. Това нещо може да стане ето така. До тук. Ставям единия край. Не бива кой да влезне. И което поставям. И поне си това да постави другия край. И сега трябва да легне. И това е най-сталачата. Използвам кърпичката.
Мисля, че стана доста добре. Ето вижте как е фабричния ръб и как легна пинлок. И последната част е разлепваме полето. И ето, имаме си пинлок. Сега ще пробвам да го запотя леко, да видим дали работи. На тъмния визор трудно ще се види обаче. По принцип материята на пинлока е такава, че да предпазва точно от влага, от запотяване, да поема влагата. Мисля, че стана добре. Вече имам пинлок и на тъмния визор. И това е, приятели, за днешното видео. Както ви казах кратичко, за съжаление времето е студено и има сняг, така че не мога да изкарам мотора, много ми се иска. Кара ми се вече, но ще почакам още малко. Сега ще сложа визора и на каската да ви покажа фината как е. Пинлок е готов за употреба. Други резервен пинлок. И така. Благодаря ви за гледането и до следващото видео.